Здравейте отново, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси и в този епизод практически всички те са свързани с бъдещето на Фернандо Алонсо и шума, който се дига около евентуалното напускане на Ферари от негова страна. Много интересни теми повдигате. Василиус, Веранис, Иван Денков, Даниил Димов и така нататък. Много под въпроси има към голямата тема какво наистина се случва и ще има ли промяна, ще напусне ли Фернандо Алонсо преди да е изтекал неговият договор в Ферари, ще се присъедини ли към Макларан, какви са плюсовете, какви са минусите. Със сигурност Фернандо Алонсо е едно от най-големите имена в Формула 1 в наши дни и неговото присъствие или отсъствие води до изключително много коментари, емоции, различни гледни точки. Само ако се върнем към последните дни и коментарите на Ники Лауда или на Джанкарло Минарди, например, че без Фернандо Алонсо Ферари са загубени едва ли не, и като добавим към това всичко това, което се изтъква от Хонда като абсолютна увереност и желание той да се присъедини към Макларен Хонда още през следващата година, че те са готови да платят неустойката по неговия договор, за да напусне той Ферари още преди договорът му да е изтекал и така нататък и така нататък. Онова, което така мога да кажа по темата като мои лични впечатления и коментар, свързан с всичко това, което се говори, е свързано с няколко неща. Първо, много любопитна информация получих още с пристигането си на Монца тази година. Първо, моите италиански приятели ме засипаха с новини, като една от първите от тях, още пристигайки на Монца в четвъртък, беше, че Лука Ди Монтеземо твърдо си тръгва. Нещо, което всъщност не бе обявено официално. Самия Монтеземо дойде в събота, каза, че нито потвърждава, нито отрича подобна информация. Той сам ще съобщи и така нататък и така нататък. Очевидно напрежението в Маранело от доста дълго време е много високо, защото успехите не дойдоха. Факт е, че в голяма част от провалените състезания имаше и за мен във Формула 1 винаги шанса има огромно значение. При тях нямаше достатъчно добър шанс в ключови моменти. Абу Даби 2010 година или 2012 година някои състезания. Тъй, че просто случилото се е случило, нещата обаче трябва да продължат да се развият в някаква посока. И големия въпрос първо от страна на Ферари е дали трябва да продължат да се развиват с Алонсо или без него. Самото освобождаване на Лука Ди Монтеземо е симптоматично за това, че със сигурност голяма част от хората, които ръководят Ферари, които ръководят целият концерн Фиат, искат да има промяна в общия начин, по който се развиват нещата в Ферари. Не е тайна за никого, че Алонсо има огромно влияние върху всичко това, което се случва в Ферари, че той бе човека, който първоначално доведе практически Пат Фрай в Ферари, а след това и Алисън, че той е човека, който в огромна степен има възможност да мотивира отбора, което е факт, но също така и да се опитва по един или по друг начин да го направи така, както той смята, че той би работил най-добре. Освобождаването на Алдо Коста, например, според Пол Далесио, да речем, е също причинено в огромна степен от Фернандо Алонсо, който е бил недоволен от мудния начин на работа, който има Алдо Коста по принцип. Така че фактите са много интересни и смяната на Монтеземо, смяната още преди това на Стефано Доменикали, е свързана с новата визия на големия човек в Фиат, големия човек в целия концерн Маркьоне, който действително иска Ферари да започне чрез Марко Матиачи, негово назначение, отново не на Монтеземо човек, да започне да се развива в нова посока. Така че, от гледна точка на Ферари, при положение, че те имат една добра опция, и във финансов план, вероятно не би имало проблем
те да се разделят с Фернандо Алонсо. За самия Алонсо обаче нещата са изключително сложни като избор за бъдещ път в неговата кариера, защото той първо може да остане със сигурност във Ферари без никакви проблеми, поне до края на следващата година, и след това да търси път за себе си, било в Макларен, било в Ред Бул, зависи вече от разместването на картите. Опцията за него обаче в момента е да приеме предложението на Хонда преди всичко и да рискува, отивайки в Макларен, чието резултати обаче са съвършено енигматични в момента, тъй като никой не е наясно с качествата на задвижващата система. Хонда говори се за някакво изоставане, никой не е наясно и с самата структура на работа в екипа на Макларен. Да, Питър Продромо, аеродинамика на Red Bull, вече работи там, има надежда, че нещата ще се променят, но кога? Алонсо е в такъв етап от своята кариера, че той няма време да изгражда първо нов отбор, нито в Ферари, нито в Макларен. Тъй, че той търси опция, при която да има значително по-добър автомобил в сравнително по-близък план. Red Bull е също възможност, тъй като една евентуална промяна на неговата позиция и на тази на Себастиан Фетел, който да отиде или в Макларен, или в Ферари, също би била интересна. Но при положение, че оттам пък Адриан Ньюи се изтегля, защото каквото и да си говорим, да, Адриан ще остане консултант, ще дава генералните линии за развитие на автомобила, но Адриан няма да е всеки ден в Милтън Кинс. А ние видяхме през последните години как се развиват автомобилите на Red Bull вътре в самия сезон. Спомнете си само миналата година, втората част на сезона, изключително развитие, което е дефинирано от присъствието на Ньюи и от работата му в тима, която ще отсъства. Да, отборът е много добър, със сигурност. Аз говорих с Кристиан Хорнер, той е убеден, че Маршал и всички останали ще свършат чудесна работа. Така че казусът е много, много любопитен наистина. Не бива да се забрави друг един елемент, който е безкрайно интересен в цялата тази тема. Миналата година ние написахме и в списанието един материал за това, че Алонсо твърдо се е запътил към Макларен. И това бе факт. Аз имах много сигурна информация от самия Макларен, че Мартин Уитмарш практически е пред подписване на договор с Фернандо Алонсо. Фактът обаче, че Мартин Уитмарш бе отстранен от Макларен, е свързан именно и с тези абсолютно откровени и все по-така ясно звучащи в падока новини. Много по-различна е комуникацията между Рон Денис и Фернандо Алонсо предвид събитието от 2007 година. И в този план обаче много хора, които наистина познават и на ситуацията в Макларен, смятат, че пък Бенет точно в тази така една специфична позиция на трансмисия между Алонсо и Рон Денис, Ерик Болие. Значи, не мога да кажа, че това със сигурност ще се случи, но контакта между Денис и Фернандо Алонсо, когато преди Фернандо казваше визията на един, който вече не е там, който обаче се върна там, ще бъде много, много любопитен начинът, по който те биха работили отново заедно. Отбора като цяло, както и в Ферари, цени изключително високо Фернандо Алонсо, но риска за него самия е много, много голям. Просто ситуацията е такава, каквато е. Имаш един отбор, който е в състоянието на Ферари, един отбор, който е в състоянието на Макларен и Red Bull, в крайна сметка топ отбора в момента е Мерцедес. Там обаче нещата като че ли се успокоиха, след като повредите се изравниха в самите състезания, отпаданията поради технически причини 2-2. Тъй, че аз лично съм много любопитен от това, което ще се случи. Какво друго още можем да добавим по темата? Страшно много детайли, страшно много финансови параметри, които обаче със сигурност не са определящи. Факта, че
почина президента на Сантандер и изобщо неговата роля във всичките тези сделки, аз мисля, че също доста се преувеличава. Просто изграждането на проектите в момента във Формула 1 е свързано с дори много по-големи пари от тези договори, за които става дума. Голямата визия на Honda от тук насетне, голямата визия на Ferrari за тяхното развитие, голямата визия на Red Bull и на Renault, на целият концерн е залога във всички тези преговори. Промяната в картите, в позициите на водещите пилоти ще размести цялата Формула 1 и със сигурност ще бъде много интересна. Фетел, със сигурност, мисля, че говорихме за това по време на едно от предишните ни коментарни рубрики. Фетел също има нужда, има желание дори да излезе от Red Bull и да докаже себе си с друг отбор. Въпрос е кой ще е той, тъй че ни предстоят със сигурност вълнуващи моменти в тази посока. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно, надявам се, съвсем скоро.